Здравейте! Днес сме в офиса на Български младежки червен кръст. Аз съм Радина Горлоева и при нас е Антоанета Ябанозова, специалист по младежка и социална помощ. Като в нашото училище Английска гимназия А.Г. Гил Милев работим по проект, свързан с проблемите на младите хора и как се разрешават. А знаем, че именно Български младежки червен кръст е такава организация. Затова имаме няколко въпроса към вас. Кои според вас са най-сериозните проблеми на младите хора в град Русе? Основният проблем за мен е необходимостта на всеки млад човек да бъде включен в някаква дейност, т.е. да получава достатъчно информация, да има възможност той да бъде полезен както за себе си, така и за друг. Много сериозен проблем напоследък забелязвам. Младите хора са много натоварени. Натоварени от всякакви гледни точки и това до някаква степен води и до тази степен на агресия, която е в момента в училищата и навсякъде около нас. Знаете, бедността в България, ние сме една от най-бедните държави в Европейския съюз, да не кажа и най-бедната. Това спира младите хора да се развиват. Кои са най-ефикасните методи, за да се борим с тези проблеми? Методите са много. Различни са, както споменах. Добра комуникация, осъществяване чрез различни събирания, сбирки, получаване на информация, не само от електронните източници. А съществуват ли неразрешени проблеми, които стоят пред младите? За мен няма неразрешен проблем. Както знаете, след много доброволците, има и такива от нашата гимназия, по какъв начин да бъдеш доброволец допринася за изграждането на човека, на ученика? Изключително съм благодарна и на съдбата, и на всичко, че от Английската гимназия имаме страхотен. Може би това ни е най-многобройният клуб от доброволци. Много голям интерес, много съвестни и добри деца пълни с идеи. Смятам, че това е едно да реализираш някаква твоя вътрешна мечта. Смятам, че е много добър пример и добра инвестиция в бъдеще. Много ви благодаря за отделеното време на нас на Английска гимназия и на Благодаря много.